Мултихолм. Здравейте! Аз съм Ева от Енергийна агенция Пловдив. Когато не сме вкъщи, не се нуждаем от 22 градуса. Ето няколко прости причини да намалите градусите, когато не сте вкъщи. Спестявате пари. Отоплението е най-големият разход в домакинството през зимата. Намаляването на температурата само с 1 градус, когато ви няма, може да намали сметката ви с до 5-10%. Представете си спестяването, ако намалите с 3-4 градуса за 8-10 часа. Помагате на природата. По-малко изгорено гориво или изразходена електрическа енергия равно по-малко вредни емисии. Щадите инсталацията. Давайки почивка на уредите, удължавате живота им. Заявете консултация за енергийни спестовници на линка в първи коментар още сега. Благодарим ви, че бяхте с нас. Водещ Ева.